Чудили ли сте се защо толкова много хора остават затворени в токсични връзки години наред? Ето скритото обяснение защо това се случва и как можете да се освободите по-рано. Средно на хората им отнема около 7 години, за да напуснат токсична връзка. 7 години. Но си представете, ако разберете психологията за това и успеете да избегнете загубата на толкова ценно време в нещо, което ви наранява. Истината е следната. Основната причина хората да остават е нещо наречено травматична връзка. Това се случва, защото токсичните връзки са като влакче на ужасите с екстремни възходи и падения. Един ден ви обсипват с любов, а на следващия ви съсипват емоционално. Това създава цикъл на зависимост, в който се държите за редките добри моменти и пренебрегвате лошите. Продължавате да вярвате, че нещата ще се оправят, ако просто издържите още малко. Как да се освободите? Първо, разпознайте този модел като това, което е цикъл, създаден, за да ви държи в капан. Започнете да записвате всеки път, когато изпитате лош момент, и го преглеждайте. Когато сте изкушени, да се фокусирате само върху доброто. След това изградете система за подкрепа. Приятели, семейство, дори онлайн общности, които да ви напомнят за реалността, когато се чувствате привлечени обратно. Ключът е в последователността. Постоянно си напомняйте за истината, а не за илюзията. Ако сте готови да се освободите от токсичните цикли и да поемете контрола върху своето щастие, натиснете бутона за последване за още съвети как да изградите по-здрави връзки и да възвърнете самоуважението си. Помнете, не е нужно да чакате 7 години за промяна. Можете да изберете свободата още днес.